Казвам се Ивалин Иванов. Моят ден започва от тук. Роден съм и израснал в град Шумен. Града, в който сега растат и моите деца. По професия съм спортен педагог и треньор. В ежедневието си непрестанно се сблъскам с проблемите на спорта в нашия град. А те са много. Излизам пред вас с цялата отговорност и амбиция да работя за спорта в град Шумен и разчитам на вашата подкрепа. Гласувайте с номер 25. Нека покажем, че бъдещето принадлежи на младите хора.